Финансовото съотношение цена-балансова стойност сравнява пазарната оценка на компанията с нейната балансова стойност. Изчислява се, когато цената на акцията се раздели на балансовата стойност на акция. Например, ако цената на акцията е $120, а балансовата стойност на акция е $20, съотношението цена-балансова стойност ще бъде 6. Това означава, че пазарната оценка на компанията е 6 пъти по-голяма от нейната балансова стойност. По-високите стойности на съотношението могат да показват потенциал за по-бързо увеличаване на приходите и печалбите на компанията. Причината е, че когато инвеститорите очакват компанията да увеличи своите приходи и печалби по-бързо, започват да купуват акциите, което повишава тяхната цена и съотношението цена-балансова стойност. Бъдете внимателни обаче, защото по-високите стойности на съотношението могат да показват, че акцията е надценена. По-ниските стойности на съотношението могат да показват очаквания за понижаване на приходите и печалбите на компанията или по-малък потенциал за тяхното увеличаване. При тази ситуация, когато инвеститорите очакват понижаване или забавяне в ръста на приходите и печалбите, започват да продават акциите, което понижава тяхната цена и съотношението цена-балансова стойност. Възможно е обаче по-ниските стойности на съотношението да показват, че акцията е подценена. Когато сравните съотношението цена-балансова стойност с неговите стойности за предходните години с това на компании конкуренти и медианата за индустрията, ще видите по-добре по какъв начин инвеститорите оценяват потенциала за растеж на компанията. Балансовата стойност на акция показва каква част от собствения капитал се пада на всяка акция. Собственият капитал може да се види в баланса, докато броя на акциите в обращение може да се види в отчета за приходи и разходи.